И здравейте, потребители на YouTube и VBOX 7, аз съм Greenboy и тук днес с мене да говори малко силно, малко по-силно, много по-силно, защото никой не те чува. Още малко по-силно. Никой не те чува, много си тихо. Не знам. Искам да ви кажа, че тази къща се ми е строяла изцяло на оцеляване. Той може да го докаже, защото той беше с мен постоянно като стоях. Но искам да ви кажа, че не съм читвал, за да се я направя. Само това исках да изясня. За да няма спорове и скандали такива. И сега аз днес ще правя ферма. Защото имам много семена, а нямам къде да ги засея. Защото миналата ми ферма е много малка. Какво? Тук един след ми влязал в къщата. Как да спънала той? И на горния етаж има. Да, хора, аз съм без чудовища, само докато изгладя малко тук, докато направя фермата, съм спрял чудовищата, иначе всичко съм бил с чудовища, той ще го докаже. Макар виждате и очата, нямам нищо, че съм читвал. Тъй, че съжалявам, ако мислите по друг начин, но вие сте си виновни, не аз. Вие сте си виновни, че не вярвате на никой. Който ми вярва, да остави по един лайк и да се гледа после клипа. А който не ми вярва, да си гледа, който не ме вярва, много на здраве. Ще го убием. Да, естествено то. Не мога да видя откъде идват, защото аз пък трябва да изпека още малко пясък. Изпешна стигне. Торчове ще това да вземам. Къде са ми торчовете? Ето ги. 4 торча ми стигат. Както виждате, аз нямам нищо освен това. Освен айрон и това. Нищо друго. Ферма за овце си направих. Малко пясък, не трябва сега да си направя прозорци, за да влиза светлина в фермата ми. Брадовото да си взема за хората. Какво? Малко намали глупавите слаймове. Само искам да ви кажа, че тук има една голяма дупка, а от тук с другата страна на стената има един огромен равин, който няма нищо в него. Дупата не имаш, ама който. Кой имаш айрон? Да, макар че не си повече айрон, отколкото. Аз нямах почти николко айрон, имах точно 10 айрон. Но като слязох да експлорвам миналата, имах още много. Хора, аз няма да правя много неща в този епизод, въпреки че не знам дали ще плачам клипа. Неговият профил е Мирослава Русева, абонирайте се за него ако искате, но абонирайте се, защото ми е приятел. Аз искам да му помагам.
Какво е? Да едни коментари. Да, една в коментарите му написа, че Някаква... Михайла Веселинова на... Знаеш какво имик това? Знаеш какво имик? Ще оправя много бързо. Писал е, че аз не мога да играя и че гласът на Радо е бил много дразнещ. Но... Казвам да измерих, просто и я описаха на техова и четири. Просто... Кой написа? Дай да еба да видим. Страшно. Не беше само. Хоп, хоп. Виж да ви го представя. Няма мъдрство. Как ми изчезна водата много. Изчезна ти водата, да. Имам вода колкото си искаш. Да, показва Creative Studio, имам безкрайна колба вода. И аз имам безкрайни кофа с вода. Али да не видим. Имам безкрайен проводник на водата точно. Да, но и езерите, нали? И то. И още едно място. Ще видиш в клипа. И аз. И магазинчето е... Да, той право магазинче. И край. Както виждате, межът ми е доска изхабен. Къде са ми семената са? Аз съм малко хремав. И малко болен. Какво щях да вземам? Да, мъчката. И започваме сега. Мислех, че ще кажеш със слайм, бе. Така. Фермата я завърших, имам ли врата, имам. Так, ура, спомням как писала. Ох, как си знае, господин Слайм, и то на стълбите. Имах сега в своята къща да няма слаймове. Малко отиваме да... Още един голям слайм. Отиваме да разводим малко овцете. Просто в купата на всички. И за поне взехме овцете. Чакай, че от тези препълнени честове, буквално не мога да намеря нищо. Още ли има е? Айде, гивме. Така. Браво. Айде, още. Кой ще яде? Кой ще яде? Някой... Браво. Още, някой. Кой иска да прави малко любов? Вие и вие. Правете любов, хора. Правете любов. XP-то е за мен. Любовта е за вас. Както виждате, имам 3 бебенца. Не знам колко дълъг вече става епизодът, но мисля това да бъде за епизода. Аз бях Greenboy, вие бяхте моите зрители. Абонирайте се за мен, моля ви. И за Радо, ако поискате. Аре!